Производството и трафикът на метамфетамини в Югоизточна Азия достигнаха критични нива според ООН. Това стана по време на среща на ООН и държавни служители, прилагащи законите срещу употреба на наркотици в Мианмар. Регионът около делтата на река Меконг отдавна е известен с производството на опиум и хероин. Страните от така наречения златен триъгълник, Лаос, Мианмар и Тайланд, са сред най-големите производители на хероин. Експерти отчетоха нарасналото производство на метамфетамини като отговор на увеличилото се потребление на черния пазар. Освен това, метамфетамините се произвеждат и транспортират по-лесно, уточняват специалистите. Заместник-министърът на вътрешните работи на Мианмар коментира, че е необходим специфичен подход за региона, който да намали производството на хероин. Според службата на ООН по наркотиците и престъпността, продажбите на хероин и метамфетамини в страната възлизат на 40 милиона долара годишно. В страните от азиатската част на Тихи океан често се залавят значителни количества метамфетамини. Страни като Австралия, Япония, Нова Зеландия, Мала Азия и Индонезия са сред държавите с най-много производство и трафик на метамфетамини. Джереми Дъглас, регионален представител на службата на ООН по наркотиците, уточни, че службите в борба с трафика на наркотици трябва да се адаптират към променящите се обстоятелства на черния пазар, за да могат да се справят с овладяването на трафика.